В хубав ден за палене. Дано горския не ме види, че както съм запалил тази гора, не мисля, ще да знам колко години присъда ще имам. Ти какво правиш? Нищо. Сега идваш за Марш, бе, горски, марш. Идвай. Дай ли затвора? Няма ме хванеш. Идвай. Ти къде си, бе? С теб съм, идвай. Добре, може ли да отидеш пред мен, че нищо не виждам? Напред. Не знам на къде е затвора. Затвора до теб. Ма откъде да влезна? Има си вход. Влизам. Бе, чакай, това къща ли е? И какво е моя къща? Луксозно. Защо има тук зомбита? Да видиш. Ела да видиш колко е луксозно. Да видиш колко ще ви запаля затвора. Я веднага в килята. Какво? Ида веднага в килята. Къде ми е? Добре. Айде, сега ще стоиш тук. Може ли да ви викам чичи полицай? Не. Ама аз съм гладен чичи полицай. Не ме интересува. Наистина съм гладен, моля те. Добре, ети храна. Добре, че не трябва да правя нищо друго. Има каска. Защо ми е? Това си ти... Да, ти ми много хубаво облекло, господине. Ама що оранжево? Защото е... Не мога да го взема, бутушки. Това облекло е само за кръци. Какви кръци, бе, господине? Аз нищо не съм крал. Ама си палил, така че... И какво? Това не е крадене. За мене. Що не мога да ви бия? Защото не може. Никога няма да му ударите. Какво? Защо слагате легло тук, бе? Аз нали съм за малко? Не, за 5 години след. Ще прибия. Сега те прибих. Като си толкова лош, идвай. Не, накрая ще излеза. Идвай. Айде! Къде? Теб си тук. Какво това? Една много хубава стая. И какво трябва да правя? Да влезнеш в граната и хубава червена лава. Бягай. Така много по-добре. Така ще става, когато си лош. Ама не искам. Като си лош, така ще. Добре де. Така че идвай сега да копаеш. Идвам, ма нямам кирка. Ще дам. Ето. Аз отивам отвън. Добре. Затворници, айде да избягаме, ще го пребием този полицай наведнъж. Айде, бе. Добре. Вие искате ли, бе? Я копай. Добре, кое да копа? Тя това тук. Добре. Изкопай го и ми дай какво ти даде. Добре. Аз ще бъда отвън. Мара. По-бързо. Добре, да копая. То с чиче полицай. Какво е това? Кирка. Какво откри? Една рамка и няколко смарагд. Добре. Искам да изляза. Точно няколко емералда. Как да изляза? Сега ще направя път. Ама нужно ли е да ви дам тези емералди? Искам ги. Не, нужно е. Добре, къде да ви ги оставя? В мен. Сега ви ги давам. Дръж. Таз кирката. Дайте ми и кирката. Добре, бе. Това да е другото. Добре. Какво беше това? Нищо, бе, господине. Добре. Айде, влизам си. Влизайте си в килята. То вече стана нож, бе. Не, ама... Трябва ли си лягам?
Вие тук ли ще стоите? Еми да. Да те обкръжавам. Чакай. Само ще се направя. Ох, този чича полицай май заспа. Ей, строи си нещо там. Малей, как ще избегам? Айде, почваме. Юпи! Не трябваше да вика. Точно ме намери. Той го няма? Ето го, бързо. Няма фанеш! Умирам!